Велизаров от гражданското движение Морал. Млади българи, този връх висок е, майка България ни гледа. Днес е ден, в който не просто отбелязваме победата на човечеството над кафявата чума, а е ден, в който доказваме себе си като народ с памет и достоинство. Днес ние казваме на висок глас, че и България има пета колона, шайка от управляващи слуги на чужди интереси, която ни лъже, краде и приспива. Но ние не сме роби, а хора, океан от червени сърца, сърцата на млада България. Носим българска кръв, пазим завета на Ботев и Левски и няма да позволим фашизма да се роди отново. Няма да допуснем нови синини, бич и робско тегло. Нашият гняв ще удари под злостта, предателството и слугинажа. Септември ще бъде май, а май е сега. Май сме ние, май е червен и български. Да живее справедливостта, солидарността и свободата. Да живее революцията на сърцата. С морал напред.